село, и макар че единствената му работа била да извежда козата си на паша, вечер, щом се върнал вкъщи, въздъхвал тежко и казал: никак не е лесно от ранна пролет до късна есен да извеждаш на поляната такава коза. Човек да можеше поне да си полегне и да поспи. Ама не може, защото постоянно трябва да бъде на щрек, да не би добичето да повреди младите дръвчета, да се мушне преживия пред някоя градина или да съвсем да се запилее. Как да съм спокоен и животът да ми е приятен? Седнал Хайт и се замислил как да свали това тежко бреме от плещите.